съвместна работа с израелския театър? Ами, аз от много време работя в Русия и моите най-близки приятели и продуценти, директори на театър с театрите са евреи. Въобще така се случи в последните години, че цялото обкръжение и приятелите ми са евреи. И един от тях, Давид Яковлевич Смелянски, беше един от организаторите на гастролите на Геша театър в Москва, в МХАТ, преди 7-8 или толкова години. Естествено ме покани, каза: ела да видиш театъра на Жен Арие. Изключителни неща и аз отидох да видя спектакъла Деревушка Сълцето, който много ми хареса. אנחנו ראינו את דון ז'ואן שעשה בחו"ל, גם בבולגריה, בתיאטרון שלו, וגם בפטרבורג, וחשבנו שזאת הצגה אדירה, שהוא במאי גדול, וחלמנו לעבוד איתו, והוא הסכים ובא ועשה את דון ז'ואן של מולייר, שהצליח מאוד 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 ועדיין רז, משחק כבר מעל 100 הצגות, והחלטנו להזמין אצלו פרויקט נוסף, ולשמחתנו הסכים. של מי היה הרעיון של פרימדונה? שלך? שלו, זה היה מחזה שהוא הביא והוא אהב, והיה לו איזה ויז'ן איך לעשות את זה, ולשמחתנו זה הלך. Как се работи с израелските сътрудници, с актьорите? Ами, професионално всяка е едно и също. Общо взето, всеки си знае работата, те са професионалисти. Има няколко разлики, които са в полза на българския театър. Едната е, че тук са, как да кажа, професионално свързани с театъра. Те като че нямат толкова силна емоционална връзка с това, което правят. Те са професионалисти, идват на репетиция, свършва репетицията и се заминават. Няма онази емоционална, близка връзка, да стоим денонощно в театъра, да споделяме един с друг, да плачем, да се смеем, да се караме, да се бием. Особено идвайки до премиера, целият театър е под някакво ужасно напрежение, емоционално всички са превъзбудени, Тук? Тук като че ли така, това ми е работата, идвам, върша си работата и си заминавам. איך זה לעבוד עם במאי בולגרי שהוא לא רוסי ולא ישראלי? תראי, עכשיו אנחנו אנשים מאוד מאוד קרובים, אני מרגיש שפשוט זכיתי. הוא הבימאי, אחד המקוריים ביותר שעבדתי איתם, הוא אדם חופשי במובן הפילוסופי ביותר של המילה, הוא חופשי עם הטקסט, מהטקסט, ביחד עם הטקסט, הוא חופשי במחשבה שלו, הוא מאוד צעיר, הוא כזה באמת בלי גיל, הוא יכול לשים מצד אחד מוזיקה קלאסית, מצד שני שיר של מטליקה, והכל מתחבר אצלו בראש לדבר אחד. אם אני ארצה איזשהו רפרנס, אבל לא היה הכי מזכיר לי את טרנטינו או משהו כזה, יש לו פשוט המון עולמות בתוכו והמון אנשים שהם מורפו, הוא פשוט יבשת, הוא לא בן אדם, וזה היה כיף לעבוד איתו, הוא הכין את ההצגה הזאת כמו שמכינים קוקטייל, פשוט צירף דברים ופתאום זה בער, זה כמו מסיבה. Как се работи с един Саша Демидов, например, който е вече много известен в Израел като актьор? Саша е изключително добре. Саша ние имаме просто след Дон Жуан станахме близки и връзката ни е директна и няма никакви условности. Все пак той е от една по-славянска и по-близка школа и с него тези неща са по-близки. מה שמדהים בו שלמרות שהוא מים שקטים חודרים עמוק, הוא עובד על רמות מאוד עמוקות של מחשבה, אבל הכל יוצא בסוף בצורה סופר פופולרית ונגישה. זה מדבר באמת לכולם, ההצגה הזאת. В България познат ли е израелския театър? Не, съжаление, мисля, че са идвали едно или две и то камерни представления на един-два фестивала. התיאטרון הבולגרי כבגדול, אתה מכיר?
לא, אני לא מכיר לצערי מספיק ואני אשמח להכיר יותר. הוא כבר סיפר לנו קצת, אבל הייתי שמח להכיר יותר. Какви са ти впечатленията от страната? Вече за втори път си тук. Може би по работа нямаш много време, но... Това беше причината да дойда за втори път, защото на мен много ми харесва. Харесва ми атмосферата, харесват ми хората, харесва ми шареността. Тук е много шарено, тук е събрано изток с запада, с севера, с зад океана. Кухнята е изключителна и арабска, и европейска, и средиземноморска. И най-вече ми харесва онова чувство, което усещам тук сред хората, чувството да живеят в тази страна, да я променят, да я правят по-добра, да я направят наистина тяхната родина, така, за която са мечтали от хиляди години. И това и при младите ли го усещаш? И при младите го усещам. При младите. Всички тези хора, които ходят с огромни автомати по улиците, така, няма го онова, което ти самата сигурно си спомняш в времето на социализма, да видиш български войник, това е да видиш страданието на света. Всички са отчаяни, унили, жадуващи да свърши цялото това мъчение, да се приберат вкъщи. Тук си виждаш едни позитивни, светли хора, които носят пушките с особено достоинство и знаейки, че трябва да го направят и го правят, защото трябва да се направи. Преди да дойдеш в Израел, имаш ли някакви познания, нещо? Знаеш ли за тази страна? С доста неща знаех, интересувал съм се много, но впечатлението, когато дойдеш тук е съвсем различно. Самия факт, че пътувайки, да речем, от Тел-Авив към Йерусалим и разбираш моите приятели, които ми разказват, ти разбираш, че всичко това, което виждаш като гори, като зеленина, всичко това е изкуствено засадено и това се поддържа. Това те впечатлява страшно, защото това са едни усилия, които са свръхчовешките, да промениш ландшафта, да промениш смисъла на една земя, да я превърнеш в нещо съвсем друго. Страхотно. Благодаря ти много, Саша. Благодаря ти, че отдели време в това напрегнато малко време, с което разполагаш. И ти желая от все сърце успех на премиерата ти на 5, пък и по-нататък вероятно ще има много българи. Благодаря.